Разбира се, че има. Заповядай. Пастели? Вече съм на 10. Не са само пастели, миличък. Има и книжка за оцветяване. Ето, виж. Ама аз съм на 10. Да ги разменим, а? Не искам. Къде е брат ти? Защо? Какво му носиш? Нищо, но искам да му обясня защо. В стаята си от 2 дни се цупи. Супи? Защо? Заради глупости. Споменах, че ако случайно Джуди почине и аз я последвам, настойничеството ще се поеме от... От кой ще се поеме настойничеството? Не от кой, а от кого? Кой ще се грижи за Джейк? Сега е граматически вярно. Алън. Джери Фей. Кои са тези? Твоят племенник и жена му. Тези? Пренебрегваш собствената си майка заради прости фермери от Лонг Айланд? Преподават агрономия и са от род